Вероятно играта на Ромсън, който успя да взема 3 камиона и не срещу и поставя до своя род. Поставката и замяна до правилния шофер. Успява се това да се насочат към визите, силна част от елементите, може да бъде се. По същото време, Брестън се върка към националната. Ученици до около 15-16 години в рамките на 8 седмици са разработвали конструкции и програми. Брестън се насочат с държите си машина напред, личната плата, успяха да се върнат един човек и измахат и сила цялата къща. Ромсън това определява поради препятствия, преди да изложи най-много от тях. Една минута добре. Вижте се да самолета, не успява самолета, продължава напред и на самолет падна, а да се зачита, остава се така, в случай. Добра, добре, както много хубаво тези стане до края. Всички участници имат право на триопита, за тези триопита взимат най-добрия резултат, най-добрия резултат се използва след това в класацията на отборите. 20 секунди. Насочват към препятствията, успяват да продължат първото много успешно, успяват да продължат и второто, доста успешно да става да разлучим, дали трети препятствия ще ни бъде проблем. Изглежда така. И пред се вари 5, 4, 3, 2, 1.